Okay. Аз съм от Македония. Коя цена да носиш до Македония? Цена няма ми за Македония. Какво цена няма, бе? Няма ми цена. Какво няма? Няма. Значи, за на телевизия да рекламираме реклама, коньо. Разбирам, коньо. Обаче не може да отива коньо. Какво бе коньо? Това не може да е самолет или машина, кола. Абе, ке му даде ми да яде. Не може да яде. Оти не може. Не ли яде он? Боли го зъбо. Зъбо ли го може? Само българско ли яде? Да. Абе, ке му даде ми цигари, се. Цигари? А ти пушиш цигари? Ке му купиме, ке че намереме. Айде, хубаво. Айде, качвай се. Айде, ке лодо. Айде, всичко.